емисията ще видите. Учениците от днес отново са на училище след коледната ваканция. Новата година идва с безпрецедентна ситуация по отношение на основни социални плащания. Шестицата е числото начало на 2022 година. Добър вечер, госпожи и господа. Вие сте с новините на канал 0. Учениците от днес отново са на училище след коледната ваканция. На 30 декември 2021 година пристигнаха последните количества с щадящи тестове за учениците, поръчани от служебния екип в Министерството на здравеопазването. Това съобщиха от Министерството на образованието и науката. С тези тестове е осигурено изследването срещу COVID-19 веднъж седмично на учениците във всички училища в страната до 17 януари 2022 включително. Текущите изпитвания, особено контролните и класните работи, необходими за оформяне на оценките в края на първия учебен срок, да се провеждат присъствено. Правилото да важи за всички ученици, с изключение на тези, които се обучават от разстояние по здравословни причини, удостоверени с медицински документ. Такива указания даде министърът на образованието и науката Николай Денков още преди нова година в писмо до началниците на регионалните управления на образованието във връзка с приключването на първия учебен срок на 31 януари 2022 година. Това е необходимо условие за гарантиране на обективност и равнопоставеност при оценяването на материал, пише в документа. Работодателските организации се събират на спешна среща заради високите цени на тока. Идеята е бизнесът да излезе с обща позиция за кризата. Те вече се обявиха против въведения таван на финансова помощ от държавата и поискаха по-високи компенсации за сметките си за ток. Преди дни работодателите се срещнаха с президента заради новият пик на цените на борсата. Бизнесът поиска спешни финансови мерки от държавата заради цената на природният газ. След като регулаторът въведе драстично поскъпване от 30%, последваха остри реакции. Фирмите предвиждат сериозни проблеми с доставките и дори фалити. Очаква се тази седмица работодателските организации да се срещнат и с управляващите. 2022 година идва с безпрецедентна ситуация по отношение на основните социални плащания. За пръв път новата година започва с стар бюджет и поне до края на март всички обезщетения, помощи и други остават замразени въпреки повсеместното поскъпване. С тях в стар размер ще бъде и минималната работна заплата, която от години се увеличава административно всяка година от 1 януари. Единствено пенсиите се оказаха спасени от необичайното затруднение, защото както никога ги увеличиха от 25 декември 2021. В актуален размер е и втората година от майчинството, тъй като обезщетението бе вдигнато миналата есен и по принцип намеренията са да бъде запазено на същото ниво и тази година. Въпреки че в последните седмици на миналата година се говореше, че минималната заплата ще е поне 710 лева, тя всъщност остава 650 лева поне до 30 март. На фона на инфлацията, вдигнатата летва на бедността, работещите на най-ниско възнаграждение на практика ще бъдат по-бедни в първите 3 месеца на годината. Според данни на Международния фонд, на минимална заплата у нас се осигуряват 750 000 българи. Относно семейните помощи, на фона на голямата кошница с обещания към деца и родители, липсата на бюджет носи разочарование и за тях. Всички семейни помощи остават в стария размер. Осигуровките също за сега остават на старите си нива, включително максималния осигурителен доход, за който има намерение да се вдигне тази година. Липсата на бюджет не е толкова драматичен при социалните обезщетения, защото при тях по принцип не се планираше увеличение. От закъснението на бюджет 2022 ще бъдат ощетени и личните асистенти на хора с увреждания. Въпреки липсата на бюджет, Министерството на здравеопазването ще продължи да изплаща добавка от 1000 лева за работа при неблагоприятни условия на лекари, медицински сестри и общи практикуващи лекари. Няма промяна обаче в партийната субсидия, която до края на март остава, колкото беше и през 2021 – 8 лева за един получен глас.
От 2022 година таксата за услугата доставка на храна, предоставена от домашен социален патронаж Бургас, ще бъде по-ниска за част от потребителите. Причината е в промяната на наредбата за местните данъци и такси на община Бургас за 2022 година. В наредбата е посочено, че лицата, ползващи тази услуга на социалният патронаж с пенсии под 600 лева, както и лица с намалена работоспособност над 51%, установено с експертно решение, ще заплащат такса с облекчение. За да могат да ползват отстъпката, която влиза в сила от 2022, всички потребители на патронажа, отговарящи на горе посочените условия, трябва да предоставят копия от ТЕЛК решение и справка от НОИ за актуалната пенсия. Ако не бъде представена документация, удостоверяваща тези изисквания, потребителите ще продължат да заплащат пълната издръжка на услугата доставка на храна. Необходимите документи ще се приемат в домашен социален патронаж на адрес град Бургас, Иван Богоров, номер 20, или сканирани и изпратени на електронна поща, която може да откриете на сайта на община Бургас. Основателят на каузата Детски линейки сега, Дончо Златев, изпрати ново отворено писмо с искане за закупуване на детски линейки за всички областни градове в България. Писмото е адресирано до новия министър на здравеопазването, професор Асена Сербезова, и в него се изтъкват предимствата на тези специализирани линейки, които да помагат на най-малките. Каузата, около която се обединиха стотици семейства от цялата страна, беше стартирана през 2019 година, когато Дончо Златев изпрати писмо до тогавашния премиер Бойко Борисов, който от своя страна служебно разпредели на здравния министър. За съжаление, предложението беше отхвърлено от Кирил Ананиев. Според Дончо Златев, досегашните отговори на министрите на здравеопазването, че нямало нужда от подобни линейки, защото старите вършат същата работа, могат да се определят като тотално неразбиране на философията на една подобна специализирана линейка, която в най-ужасяващия за едно дете момент може да изиграе ключова роля. Стойността на подобен тип специализирана детска линейка е около 150 000 лева. Тя е оборудвана с високотехнологичен кувьоз за неонатални пациенти. Кувьозът притежава вграден мониторинг на кислородната концентрация и още показатели. С цел осигуряване на възможност за провеждане на дихателна реанимация и респираторна поддръжка, линейката е оборудвана с съвременен микропроцесорен транспортен респиратор. Към медицинското оборудване са включени и други основни животоспасяващи и животопомагащи уреди и оборудване. Във френския град Марсилия е открит и нов щам на коронавируса, твърди доклад на учените от местния институт за инфекциозни болести. Информацията се появи и в редица немскоязични издания. Според изследването, пробите на 12 души са показали нетипична комбинация. Анализ на вирусният геном показва 46 мутации. За пръв път новият вариант е засечен при човек, който се е завърнал от Камерун. Колко опасен и колко заразен е новият вариант на коронавируса, все още не е ясно. Франция обсъжда проектозакон за преминаването на зеленият сертификат в вакцинационен. Очаква се промяната да влезе в сила от средата на януари. Властите във Франция предупредиха, че януари ще бъде тежък за здравната система заради лавинообразното покачване на заразените с варианта Омикрон. Половината от успеха е в това да го поискаш. Моите проекти са успешни, защото постоянно искам да постигам нови цели. Това заяви в началото на своята нова творческа година Георги Димитров от бургаската формация Петлите. Освен творческите си проекти на сцената и работата с деца от уязвими групи, Георги Димитров вече е и студент по социална педагогика в БСУ и от сега си поставя и най-високата цел. Първият семестър го взех много добре, много съм доволен. И живот и здраве, смятам след време да запиша и магистратура. И живот и здраве, казвам, след време, смятам, че с това, което уча, ще вляза в системата. Искам да вляза в системата, защото смятам, че има много, много неща, които мога да променя. И ще ги променя не само аз, ще ги променя с целия си екип, който ще бъде. И ще вляза в социалната система, със сигурност ще вляза в социалната система. Казвам го най-отговорно за първи път пред тебе.
Това е мечтата ми и моето най-силно желание през годините – да променя живота на тези деца, сред които съм бил и аз, и да им дам друг шанс за живот, заяви Георги Димитров. Победителят в топ готварско предаване бургазлията Станислав Райчев представи новия си проект за началото на 2022 година. Той ще направи атрактивно турне със свои рецепти в ресторанти в областта. Наживо той ще демонстрира и някои ястия, с които спечели титлата за най-добър готвач през 2018 година. Младият шеф съчетава готвенето и с професията пожарникар. Станислав Райчев е от малкото хора, които имат повече от един талант. Младият мъж е победител в българско кулинарно топ-шоу от 2018 година, но всъщност е бургаски пожарникар. Благодарение на вродената си смелост, подкрепата на колегите от пожарната в Морския град и своето семейство, бургазлията съчетава двете професии. Станислав отдавна вече е разработил собствени авторски деликатеси, с които се гордее. Работа на професионалния готвач, както и работа на пожарникаря, се изпълнен с много екшен, буквално. Нали, разбира се, от друго естество, но както всяка професия си има голямо напрежение в готварството, защото и като сме правили вечери и така нататък, примерно за 100 човека, да го направиш 3-4 степено меню, това са много работа, предварително и всичко трябва да излезе перфектно, така че и там си има голям екшън. На особен интерес се радват десерта му от финала на шоуто. Сочни суфлета и бургери, които с удоволствие приготвя за семейството и приятелите си. Признава, че всички го припознават по-скоро като шеф в кухнята, отколкото като пожарникар, криещ се зад огнеопорен шлем. За своето дете обаче той е супергерой, който приготвя здравословна и вкусна закуска всяка сутрин. След като спечелих предаването, много хора ме караха да напускам пожарната и да се захващам вече с другия бизнес, но доста трудно е да се зарежи такава професия, защото тя си ми е страст. Обичам да я работя. Колегите ми са страхотни и съответно хора с голямо удоволствие на работа. Докато другата ми страст, която почва се превръща от страст в хоби и в друга професия, гледам да ги съчетавам двете заедно. Приготвяме различни менюта към много ресторанти, да приготвя такива здравословни менюта, тематични, да правим такива тематични вечери в ресторантите около Бургас и не само, в които приготвям нещо по-интересно. За плановете си готвача пожарникар сподели, че със сигурност ще продължи да се занимава с кулинария, ще инвестира в обучението си, а след това ще влезе и в меката на готварството – Академията Le Cordon Bleu в Лондон. Най-ценният урок, на който живота го е научил, е, че трябва да вярваш в себе си, независимо от трудностите, и да продължаваш винаги напред. Шестицата ще бъде начало на новата 2022 година, числото на креативността, смелостта и амбицията. От друга страна, наличието на три двойки ясно загатва, че ще трябва да постигнем успеха сами, защото числото 2 символизира самодостатъчност. Това посочи психологът и астролог професор Виолета Радославова за предстоящата година. Шестицата означава насочване към нови цели по нов и креативен начин. Отделена от общия шум и показността, концентрация върху възможностите за развитие и постижения, посочи астрологът. Първите месеци на новата година обаче ще бъдат тежки и трудни. От юни месец планетите ще ни помагат да се организираме и стабилизираме икономически и духовно. Ако между март и май месец те все още се колебаят, или както се нарича, те се суетят около самите себе си. Когато един човек се опитва да си каже, да, това ми е приоритет, това ще остане на заден план, това ще го избегне и така нататък, хората ще могат да преценят кое е първостепенно, първоопределящо, кое ще движи и кое ще насочва техните финанси, семейни отношения, отношенията към децата и така нататък. Значи имаме 2 месеца на вътрешен катаклизъм и вътрешно преосмислене на ситуацията и най-вече хората ще започнат на подсъзнателно ниво да осъзнават своята мисия.
което до сега нямаше почва или нямаше основание да се случи, защото пандемията обърка и създаде огромен хаос и на подсъзнателно ниво. Хората, които са с по-слаба психика, се поддадаха на манипулации и така нататък. Но тъй като в един определен момент тази вълна ще позаглъхне, т.е. няма да е всичко това така напрегнато, така изнервещо, така непредсказуемо. Пандемията обаче няма да отстъпи и ще трябва да се научим да живеем успешно с нея поне до 2024 година, посочи Виолета Радославова. Така се разделяме, госпожи и господа. Благодаря ви, че бяхте с нас. Спокойна вечер.